от краката към сърцето, предотвратявайки застоя на кръвта, причината за разширени вени. Това е съставка научно доказани резултати за подпомагане на кръвообращението в цялото тяло, особено в краката и сърцето. Когато притокът на кръв се увеличи, симптомите на лошото кръвообращение намаляват. С уникалната комбинация от натурални съставки за подпомагане на кръвообращението, между които ресвератрол и витамин С, Венофитол е уникален продукт. Над 35 години и прекарвате много време седнали пред компютъра, шофирате, стоите на крак или пътувате често, осигурете своевременно на тялото си хранителни вещества, които подобряват циркулацията на кръвта, за да предотвратите неразположения, крампи и разширени вени. Една капсула Венофитол на ден е всичко, от което се нуждаете, за да възстановите доброто здраве на краката си, а резултатът повече енергия, по-малко умора и по-добро кръвообращение. Чувства